Здравейте, уважаеми гости! Днес ние, гордите ботевци, ще ви представим кратка музикално-литературна композиция за живота и делото на Христо Ботев, великият син на майка България. Националната ни история е велика, но тя е велика не само заради събитията в нея. Зад всяко велико събитие стои велика идея, която всеки българин е готов да направи своя, когато тя докосне сърцето. Такава е била и патриотичната мисия на всеки творец, редил през вековете любовта си към отечеството в редовете, които ние днес четем и с които се гордеем. Тази година се навършат 176 години от рождението на нелюбимия поет, пламенен публицист и всеотдаен борец за национална свобода Христо Ботев. Христо Ботев е велик българин, необходим с гениалната си прозорливост и винаги съвременното звучение на идеите си. Има личности на този свят, които идват със знаците на своята предопределеност, а Христо Ботев е един от тях. Роден на Рождество Христово, по нов стил Богоявление. В народния календар тези големи църковни празници носят символиката на началото, на пречистването и на прехода към новия край от вековната спирала. Те са знаци за граничност и за възраждане. Личността на Ботев е като синтез и израз на тази символика. Чрез делото и словото на Ботев тези празници се превръщат знакови и за националното добродетелство. О, майка моя, родина мила, защо тъй жално, тъй милно плачеш? За героите дали живота си за майката родина. Кажи, бедни народи, кой те в тази робска люлка лелее? Този, който те милее за род и родина. Свестните от нас считат за луди, глупеца, всеки вредно почита. Така и днес. Отечество мило любя, неговият завет пазя.
теб. Но кажи какво да правя, като си ме майко родила със сърце мъжко, юнашко. Юнаците живеят вечно в нашите сърца. Аз вече пушка нарамих и на глас тичам народа. И в това царство кърваво, грешно, царство на подлост, разврат и сълзи, царство на скърби, злоба безконечно. Кипи борбата, и стъпки бързи, върви към своя свещен конец. Ще викнем ние хляб или свинец. Да променим света на робството. Пътят е страшен и славен. Този, който падне в бой за свобода, той не умира. О, мой Боже, прави Боже, не ти, що си в небесата, а ти, що си в мене, Боже, мен в сърцето и в душата. Брани моята ръка, когато възстане роба, в редовете на борбата да си найда и аз гроба. Боже, ти, що на всички ни бдиш и ни водиш с ръката си свята, отгори небесата и виж как е пълна с мъка земята, колко злоба в душите гори, колко болка в очите ни има, пролета не пролет дори, нито зимата истинска зима. До кога ще си лутаме враг? Нека разума води сърцата, че ни Господи чуй, дай ни знак и върни любовта на земята. До кога ще си лутаме враг? Нека разума води сърцата, че ни Господи чуй, дай ни знак и върни любовта на земята. Стани през сълзи блести, любовта ни граничи с омраза, неродени угасват мечти. Боже, кой така ни наказа на достойните Твои чада, да се гърчат душите им в рани, на безчестни да свети звезда, да се имат за богоизбрани. До кога ще си лутаме враг? Нека разума води сърцата, че ни Господи чуй, дай ни знак и върни любовта на земята. До кога ще си лутаме враг? Нека разума води сърцата, че ни Господи чуй, дай ни
Аз съм весел и радостта ми няма граници, като си наумя, че моята молитва се сбъдва. Но колко по-весел и по-спокоен щях да бъда, ако знаех, че вие няма да оставите жена ми и детето ми да тегля черното зло. Знайте, че който не обича родителите си, жена си и децата си, та той не обича и своето отечество. Традиционно, говорейки за Христо Ботев, ние се сещаме за неговата революционна дейност или политичен талант. Някак в страни остават човешките достоинства на този бележит българин. Някак лесно подминаваме обстоятелството, че Ботев е човек като всички нас. Любящ съпруг, баща, брат и нечий син. Семейството обаче не само не разколебава Ботев революционното му дело, ами напротив, амбицира го да се бори с нови сили. На 17 май 1876 година, знаейки, че отива на сигурна гибел, той изпраща прощално писмо до своето семейство, чието текст за пореден път доказва едно обстоятелство, че при Ботев думите винаги са предложени действия. Мило ми Венето, Димитри и Иванке, простете ви, че ви не казах къде отивам. Любовта, която имам към вас, ме накара да направя това. Аз знаех, че вие ще да плачете, а вашите жълзи са много скъпи за мене. Венето, ти си моя жена и трябва да ме слушаш и уважаваш във всичко. Аз се моля на приятелите си да те не оставят. И те трябва да те поддържат. Бог ще да ме запази, а ако оживея, то ние ще бъдем най-чисти на този свят. А ако умра, то знай, че после отечеството си съм обичал най-много тебе. Затова гледай, Иванка, и помни любящия те. Христа, 17 мая 1876 година, Радецки. Наистина, най-голямата добродетел в света е любовта към отечеството. Но какво да правиш, когато са малци на онези хора, които да разберат, че тая добродетел естествено се основава на друга, на любовта към ближника? Аз ще направя ръцете си на чукове, кожата си на тъпан и главата си на бомба, пък ще излязам на борба с стихиите. Ах, утре като премина през тиха бяла Дунава. Бял
Господин капитан, господа пътници, имам чест да ви обявя, че в този параход се намират български въстаници, на които имам чест да бъда воевода. Цената на големи усилия и с пожертването на нашите блага, най-после цената на всичко, що е най-скъпо на този свят, ние си доставихме това, което ни беше необходимо, за да се притечем на помощ на нашите въстанали братя, които се сражават тъй храбро под българския лъв за свободата и независимостта на нашето скъпо отечество, България. Жив е той, жив е там на Балкана. Сбъдна се пророчеството Твое, жив си Ти. Прости ме, но доколкото те познавам, не мога да си представя, че ти сега се разхождаш между сладкопойните, облечени в бяло ангели, усмихваш се на красиви девици, пиеш райска роса, танцуваш по зелена морава и щастливо разговаряш с благочестивите свети за съвършенството на Бога и света. Много по-ми се вярва, че дори свети Петър да те е приел в рая, ти си избягал там в първия удобен момент. Завладял си било стария Радецки, било лодката на Данте и скришъл си преминал небесния Дунав, който отделя светиите от грешниците. Представям си даже как си скочил сред димящия пущиняк на адското предверие, как си прочел оня злокобен надпис «Вие, които прекрачате този праг, надежда всяка тук оставете» и си се засмял. Аз така вярвам, че ти си се засмял от това предупреждение и може би си протегнал ръка и си откъртил дъсчицата с надписа, защото ти никога не си могъл да търпиш такива ефтини предизвикателства. От теб искам свещената ти лудост, воеводо, онази, която те захвърли на Радецки и която те заповяда да поемеш челото си, куршума на Илковица, онази свещена лудост, която взреви оковите и ги превърна в венци за свобода. Искам пиянството ти с онази кървава напивка, която владява чувствата и разума и ги превръща в мечти. Искам духът ти да витае вечно над зимите на България, за да имаме шанса един ден да станем истински българи. Ти тъй недостижимо си велик, че всеки би искал да размени живота си с един единствен твой житейски миг. Единствен миг да бъде Ботев, едничък миг от вечността, единствен миг от твоя дух и воля. Пък даже този миг да е смъртта. Една земя, един самотен вожд. Как страшно е, щом силните заплачат. Още страшно е, когато смел войник остане със сабята си гола. Не бих ти искал само този миг, макар че той е по-велик от вола. Жив е той, жив в нашите сърца, загинал геройски в бой за свобода. Вятъра ще разнася песните ми в мрака. Майка България го търси и днес го чака. 176 години изминаха. От тогава не е потънал грома в забрава, но друг Ботев не се роди. Като него да живее, като него да люби и мрази, за отечеството да милее. Поклон, воеводо храбри, и днес си ни по тебе, дай кръст, кама и пищов на българина беден, да се закълне в свой род, да се не чуждее, име, народ и родина, да люби и милее. Влей в душата ни твоите бунтовни слова, напомни ни как се мре за правда и за свобода. Дай ни твоята юнашка сила и страст, за да опазим народната свяст. Безсмъртието ти нека се слави във времето, то с който падне в бой за свобода. Духът ти вечно млад и непокорен вълнува нашите сърца, че ти за народа си поробен отдаде всичко младостта. Роден в сърцето на България, повел борба за свобода, прегърнал те Балканът стария и ти се слях с вечността. Оставил майка и венчило, семейство, братя и баща, ти за отечеството мило загина в бой за свобода. То, с който падне в бой за свобода, той не умира, него славим ние.
Творец, поет, мечтател, романтик, поел по пътят славен към смъртта, за чест и свобода. Ботев е обич, песен и меч, дето сме ние, винаги там е, там, дето екне българска реч. Жив е той, жив е в нашите сърца. В съзнанието на българина Христо Ботев остава завинаги един непокорен младеж, който без колебание жертва живота си за свободата на Отечеството. Вече поклон пред теб, войводо. Но стига ми тая награда, да каже някой народът, умря си донаха, за правда и за свобода. Колко нощи аз не спах, колко труми живях да се върна. Колко песни аз изпях, колко мъка изживях да се върна. Моята хубава страна, майка, татко и жена да прекарна. Там под родното небе чака моето дете да се върна. Моя страна, моя България, моя любов, моя България, моя тъга, моя България. При теб ме връща вечно любовта. Даже не иде по света, неизвестен да умра, ще се върна. Моята хубава страна и тревата и пръста да прегърна. Нека стана стръчен цвят, нека вятъра познат ме прегърне. Нека родните поля да ме срещнат с песента, щом се върна. Моя страна, моя България, моя любов, моя България, моя тъга, моя България.
аплодисменти за всички участници в тържеството.